Здравейте хора и добре дошли в нашия влог. Ние след малко тръгваме към парк Рила. Още е рано сутринта. Аз сега се оправям и тръгваме за парк Рила и да просто се срещнем в автобуса. Хора, сега се намираме в... Вие виждате тук на картата къде се намираме точно. И тук страни аз съм ви показала една карта, виждате. Намираме се и тук. И така, да. Сега сме в тунел. Много тъмно. Ще се включа после като излезем от тунела. Чао! Кажете хайш на влога ми. Всичко точно. Всичко точно. Как се чувствате? Много добре. Искам влога с влога. Как се чувствате? Да има влога. Айде, с влога. Автобуса вече преслава си намирала. Какво мислиш за 16-те? Ужасно е. Баща ми иска да си я взима, но аз имам iPhone 13. Ще да отиваме от дупката. От дупката да... Отиваме в дупница да гледаме дупки! Дълъчка да я хора! Свети ми Марча! Байската речта! Моето да бъде да те забудя. Гледай как се вижда. Хора, вижте какви яки къщи! Какво казахте за касиното? Да ходим да изкараме някой лев? Да, да изкараме някой лев, ара! Ама, за да ходим на казино трябва да имаме някакъв лев. Все пак. Да. Всеки ден. От дупката. Коя дупка? От дупката. Коя дупка? Дупката. Моя влог, здрасти. Може да се тези влога. Добре, трябва. Да, влоги! Какво правите? Какво правите, турски ли? Влог да влога! Скъм лайкна си! Постигнахме ли? Много е зле тук, хора. Вече много топло. Вижте какво е там. И така. Каква работа? Тези хора, каквото и да ми хрумне на мен, или на учителите, или да помощник учителите, и най-важното е, че тези хора бяха до вас на чиновете, нали? Заслужават ли аплодисменти? Да! Тук са половината от тях, но и за всички останали имаме изненади. Обаче аз искам да си призная нещо. Моята най-голяма гордост и мисля, че един от най-големите успехи, които Академията има е тези тук сладури да бъдат с нас, защото те са нашите бивши ученици. И ние ги познаваме вече от 8 години, пораснаха, вече не могат да бъдат ученици на Академията, но те идват за да ни помагат и аз хора много се гордея. Да. Най-голямата ми гордост. И започваме с сертификати за доброволците. Заповядайте. Само да ви кажа, че когато стане време за кандидатстване в университет, можете да ползвате тези сертификати за Американския университет, например, Коцето. Обърнете сертификат. Сертификати пред вас и към мен. И още тук е един подарък. И съм с Марианка ще ти го поправя, да ти го отпечатам. Майка ти не ми отговори достатъчно бързо на този въпрос. Едни китнески подаръци. За Валя! Матева! Thank you. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119,
беше всичко от нас. Благодаря, че го изгледахте до край. Можете да се абонирате, да харесате и да споделите, ако видеото ви е харесало. Много благодаря, че бяхте с нас и нашия влог. И чао!